Време, гледаме продукти. Имаме хикели джинки, буковец, джанки за клинка, сушена слива, варена царевица, ореси, лешници, чай. Чайта е най-сигурна за земеделска. Все домашно производство. Все е домашно производство, буковецо, да не думам и с ореси, и без ореси. Са и пиперки, има лути, има блади. Друго що да ви кажа? Колко е цената така от прилика? От прилика е до 60 джинки 50 динара. Добро. Пиперната сол 20 динара чашката. Суите пиперки 150 динара 200 везеничката. Ние гледаме према финансите на народа. Не е работа само па да... Така е, да може да си купи всеки. Така, всеки да си купи, всеки да си направи вечера. Касаре клик кошничката, не може само кошничката, колко ни е джебо, тук ще напълниме кошницата. Трябва да се работи, па кошницата да напълниме. Така е. И да се произведе. Солидарни цени. Солидарно. Все домашно придобно. И печенки имаме, по-нашо балки. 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 Ама убавина. Денеска ладно времето. Днес е много хубаво време. Личи си на зиме. Личи си. Горе да не беше зиме, да ти покажа зимето. Ама това ги разобеди малко. Тезгите гледаме на другите. Места се празни. Може да има и панадюр. Тезгаджиите, що са текстиво, може да има и панадюр да ги нема. Ония тезги, що са празни, на пазарето е скапо, нема сметка да купат. Такива стариди като нас, що сме си изкарали, те мора да дойдем да го продадеме. Ония, що са с пилярите, някой може да дойде, някой не може да купи роба. Робата е скапа. Да. Друго е, що е тукашната роба, а ти викаме бананите са скапи, мандарините са скапи. От друга държава ни додат, не е скапо. Доста е, що ни доносят, дима да си купиме. Така е. Няма що да се пожалиме, все е убаво, здрави, живи да сме. Дима кой да изкарва, па дима кой да купува, а па старите да си водиме, младите да нараснува. Друго що да кажем. Hvala vi mnogo za ovaj moment. Приятно, поздрав. Pozdrav.